Добър вечер, България! Ако главата ви е бръбнала от коледните песни по радиото, в мола, в офиса и къде ли още не, които на всичкото отгоре са едни и същи от поне 30 години насам, то бързам да ви уверя, последният печели е територия свободна от коледни песни. Тук задаваме въпроси, като този, например. Какво иглолистно дърво се украсява на коледните празници? Коледният дух дойде и в нашото студио, а сега нека дойдат и нашите участници. Първи посрещам в студиото при нас трикратният победител в последния печели Йордан. Здравей, Йордан. Здравейте отново. Къде заварим? Много се радвам да те видя. Аз също се радвам. С всяка победа добиваш все по-голяма увереност. Така ли го усещаш? Да, така го усещам. Опит, рутина и надявам се пак да успея и днес. Да видим дали ще имаш и силата, и късмета отново да си кажем честита победа на финала тази вечер. Нека да видим. Успешни игра ти пожелавам. Благодаря. А сега аплодисменти и за следващите претенденти тази вечер. Добър вечер. Добре дошли в последния печели. Добър вечер. Представете се, моля. Моето име е Румен. Аз работя сценарист в рекламна агенция. Имам съвсем малка рубрика в радио и името ми също е и прилагателно. Румен, симпатичен, червенина ли означава това? Да. Или руменина? Руменина. Ето тези хубави български нюанси в български език. Толкова е богато. Като представител на рекламна агенция, да, искам да те питам нещо. Слушай. Какво би било изречението, което най-добре би подхождало на последния печели? Където знанието среща бързината или нещо подобно. Добре, ще запомня това. Така както съм запомнил и Виктория от Пловдив, какво ми каза. А тя каза, че е удоволствие да се играе в последния печели. А най-голямото удоволствие е да оставаш последен. Защото последният печели при нас. Пожелавам го и на теб, Румен. Аплодисменти и за следващия претендент тази вечер. Добре дошли при нас последния печели. Здравейте. Здравейте се. Аз се казвам Ивайло. На 33 години от София съм. Здравей, Ивайло. Интересувам се от спорт и изкуство. Това са твоите интереси. Аз какво се занимаваш? Работя в компания за онлайн търговия с криптовалути, злато и други финансови инструменти. Нещо, което аз никога няма да разбера как функционира. Ивайло, пожелавам ти успех тази вечер. Благодаря. Бързи реакции, услужлива памет и да се видим на финала. И знания, разбира се. Аплодисменти и за последния претендент тази вечер. Още един симпатичен млад човек. Добре дошли в последния вечер. Представете се, моля. Гърлин Цанков се казвам, на 47 години, от град Попово. Адвокат съм по професия. Ето, казах си, младо момче. Благодаря. Галин. Рядко ми се случва. Тази професия е изключително интересна, нали? Да. Но винаги съм се чудел как човек се справя с дилемата морал или закон? В зависимост от самия казус, дали защитаваш, дали си към едната или към другата страна. Галин, пожелавам ти успешна игра в тази вечершния епизод. Благодаря. И така, право да започне играта в последния печели първи кръг ще получи този от вас, който отговори на въпроса, който преди малко зададах на нашите зрители. А той е: кое иглолистно дърво се украсява по коледните празници? Галин. Елха. Ето го верният отговор. В древния Египет, между другото, поне са си нямали елхички, са украсявали палмите. А германските племена по-късно започват да украсяват вечно зелени клонки, за да отпразнуват най-късият ден на годината, 21 декември. В началото, между другото, хората са украсявали само клонки. И чак през 1597 година започват да украсяват цели дървета. Защото вечно зеленото дърво е символ на вечния живот. Готови ли сте да играем последния печели? Да. Да. Начало на първи кръг! Сферите на познанието, които избраха за вас съдбата, компютъра ни, вселената, което си изберете вие. Те са София, две димящи дола, луди млади години и ученото си е учено. Галин, как ще започне твоята игра? Ученото си е учено за 20 точки. Дъщеря на кой поет е Ада Лъвлейс, смятана за първият програмист в историята? Ивайло. Фрост. Робърт Фрост. Робърт Фрост е грешен отговор, Ивайло. Румен. Лорд Байрон. Абсолютно верен отговор.
20 точки влизат в твоята сметка, Румен. Ада е първият човек, осъзнал потенциала на изчислителните машини да бъдат повече от обикновени калкулатори. И един от езиците за програмиране носи точно нейното име. Лорд Байрон напуска семейството, когато Ада е още бебе. Лейди Байрон обаче насърчава интереса на дъщеря си към математиката, като по този начин тя се опитва да предпази малката Ада от лудостта на баща си. Румен, твоят избор за следваща сфера и колко точки? Нека да видим две димящи дула за 10. В кой град гигантска експлозия през август тази година остави без дом 300 000 души? Йордан. Бейрут. Бейрут е верен отговор. Нека да видим сега едно видео. Това е потресаващо, наистина. Това е видео, което разпространи самият фотограф, който го е направил. Той се казва Махмуд Макип. Докато снима красива булка, както видяхме, се случи точно тези страшни взривове на 4 август. И това, вероятно, е най-мощната неядрена експлозия в историята на човечеството. Взривиха се 2750 тона амониев литрат. Йордан, следваща сфера за колко точки? София за 40 точки. На кой български писател и общественик беше поставена статуя на булевард Витоша през 2016-та, Йордан? Олег Константинов. Верен отговор и 40 точки влизат в твоята банка, Йордан. Паметникът на Алеко представлява изправена бронзова фигура. Тя е дело на скулптора Борис Борисов и архитектът Пламен Цанев. Този паметник беше открит на 11 май 2016 година. Тази дата, на която през 1897 година авторът на Байганьо е убит при атентат срещу неговият съпартиец, великият Алеко Константинов. И така, Данчо, следваща сфера и за колко точки? Луди млади години за 40 точки. Като какво литнаха лудите млади години в народната песен? Де гиди луди млади години? Йордан. Бели гълъби. Грешен отговор, Йордан. Втори, трети и четвърти шанс за Румен, Ивайло и Галин. А верният отговор е, чуйте го. Йордан, видях, че те хвана яд малко, защото гълъбите не бяха бели, а бяха сиви. Просто така ми е останало. След това... Но наистина литнаха, така. Да. Като след това тия гълъби кацнаха в Момините дворове. А песента кацна в албума Пуста младост на Николина Чакърдакова. Данчо, следваща сфера за колко точки? Луди млади години за 20 точки. По време на брака си с коя холивудска знаменитост Били Боб Торнтън носеше шишенце с кръв на веришка? Румен. Анджелина Джоли. Верен отговор! Двамата решават да си разменят шишенце с кръв, за да не си чувстват липсата, когато не са заедно. Идеята, между другото, е била на Анджелина Джоли, която на първата си сватба с Джони Ли Милър изписва името на тениската си с собствената си кръв. Какви странни хрумки. Румен, следваща сфера и за колко точки? Може ли две димящи дула за 20 точки? Разбира се, че може. Ето го и въпроса. Двуцевка ловците наричат пушката с две цеви, които са разположени хоризонтално една до друга. А как се нарича пушката с цеви една под друга? Надцевка. Правилен отговор.
Познал ли си на цепка, дали? Да, стреля се. С коя се стреля по-добре? Който е добър, може и с двете. Абсолютно си прав. Да питам ли по какво си стрелял? Любителски. Не съм. Не си лоджия? Не. Добре, успокоих се. Няма да има пострадали. И така, Галин, следваща сфера и за колко точки? София за 20. На мястото на кой мост е построен Лъвов мост? А верният отговор е... А, Йордан, слушам те. Да опитам на Султанския мост. Грешен отговор, Йордан. Не е Султанския мост. Втори, трети и четвърти шанс за Румен, Ивайло и Галин. Не мога да отговоря. А верният отговор е на мястото на Шарения мост. Той е построен от Халил Сали Ефенди. Те са го смятали за много шантов, защото една година е купувал сено, а пък на другата година го продавал и, разбира се, спечелва. И, за да докаже на софиянци, че не е толкова шантов, той е направил мост от едната страна. Имало надпис с време продадох, мост създадох. А от другата е писало, където няма мост, съгради мост. Където няма чешма, съгради чешма. А той се е наричал Шареният, защото в духа на мюсюлманските строителни традиции по това време, той е бил нашарен с червени и жълти линии. И на негово място през 1889 година започва строежа на Лъвов мост. Галин, отново е твой ред. Сфера и за колко точки? Луди млади години за 10. Кое поколение идва след поколението Y? Йордан? Поколението Z. Верен отговор! Това са децата, които са родени между 2001 и 2010 година. Те ги наричат цифровите хора, защото се смята, че това е първото изцяло цифрово поколение. Израснало и зависещо от технологиите. Йордан? Две димя ще дойда за 40 точки. Ето го и въпроса. С какво оставя в историята революционера Георги Тиханов? Румен? Първата пушка за априлското въстание е гръмнал. Той. Верен отговор! 40 точки бил в таванка, Румен. Той убива заптието Кара Хюсейн, с чиято кръв е написано кървавото писмо. Каблешков повежда 15 мъже да превземат конака и те виждат пред себе си заптията и на Калъчовия мост се срещат. И така, въстанието започва през април, а не на 1 май. И така, Румен, следваща сфера за колко точки? Ученото си е учено за 10. Името на кой учен носят шеговитите награди за хора, които запазват генофонда на човечеството с най-свидната жертва? Ивайло. Дарвин. Верен отговор! Наградите на Дарвин се появяват като онлайн дискусия през 80-те години на миналия век. А по-късно те са формализирани. Награждават се хора, които са загубили живота си по особено идиотски начин. И по тази причина гените им никога повече няма да се възпроизведат. Сега ще разкажа моя любим случай за носител на тая награда. Намират труп на водолаз в някаква гориста местност. И какво се оказва, че водолаза е загинал по този абсолютно нелеп начин, защото е бил загребан и изсипан върху горския пожар. Ей, такива неща се случват с тези награди. И така, следваща сфера за колко точки? Две димящи дола за 5. Кой футболист играе в две димящи дола? Ивайло? Вини Джонс. Вини Джонс е верен отговор! Това е един от култовите филми на Гай Ричи от 1998 година. Филмът е трамплин, между другото, и за Джейсън Стейтъм към световната слава. А Вини Джонс прави една разкошна филмова кариера. Почти толкова разкошна, колкото и футболната му кариера. Дори по-добра. Дори по-добра, прав си. Ивайло, следваща сфера и за колко точки? Приключихме с димящите дола. Ученото си е учено за 5. Според научната общност,
В коя част трябва да се щупи яйцето? Йордан? В заоблената част, в долната заоблена част, не в осата, в заоблената част. Демек, така нареченото дупе. Да. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Румен, Ивайло и Галин. А, Румен, слушам те. В горната част. В острата част. Да. Бияч. Да. Грешен отговор, Румен. Трети и четвърти шанс, Ивайло и Галин. Те не останаха много възможни варианти, но Ивайло. По средата. По средата е верен отговор, Ивайло. Там яйцето е най-крехко, понеже кривите повърхности са по-здрави. И затова старите мостове се правят изпъкнали нагоре. Ивайло, отново твой ред. Луди млади години за пет. Тя е само на 15, когато се запознава с Рожей Вадим. Коя е тя? Верният отговор е Бриджит Бардо. Тя наистина е само на 15, когато се запознава с този феноменален френски режисьор Роже Вадим. И понеже нейните родители са основателно против тази връзка, тя прави много смешен опит за самоубийство. Навира главата си в газовата печка, за да им докаже, че би се самоубила, ако не са заедно. В крайна сметка, двамата се женят, а филмът «И Бог създаде жената» става истинска бомба. Роже Вадим е признат за режисьор на десетилетието, а Бриджит Бардо става звезда за една нощ. А нейната героиня Жулиет се превръща в знаме на сексуалната революция. И така, Ивайло, отново твой избор. Останаха две сфери. София за пет. Ако опашката на коня е в центъра на града, къде е копитото? Румен? На Витоша. Верен отговор! Качвал ли си се там? Много пъти, но предпочитам другите планини. Има ли по-красива гледка на София от копитото? Камендел, бих казал, че е най-дея по-хубава. Но залеза на копитото е много супер красив. Между другото ще ти разкажа една бърза история. Един италианец преди време пристига в София по някакви бизнес дела и си поръчва такси да го закара до аерогарата. И в момента, който идва таксиметровия шофьор, той се качва в колата и му казва «Аеропорто, капито», което на италиански значи «Аерогарата», нали? Разбираш, разбраме, да. И той казва «А, копитото, нямаш проблем». И го закарва на Витоша, на копитото. И през цялото това време, докато пътуват нагоре, италианец се вика «Помощ! Помощ! Атентат! Фаюто!» Те такива неща са ставали на копитото. Румен, останаха два въпроса, две сфери. Нека затворим София. А, да, не затваряме София, моля те. Фигуративно казвам. Какви са били по народност основателите на първата пивоварна фабрика в София? Галин. Чехи. Кои са тези чехи? Прошек. Братя Прошек. Прошек. Верен отговор, 10 точки влизат и в твоята банка, Галин. Това са братята Прошек, познати като Иржи Георги и Теодор Прошек, познат като Богдан. Те са родени в Чехия, тогавашната Австрийска империя. Първо тук идва Иржи. Той даже се включва и като доброволец в руско-турската война за освобождението на България. По-късно идва и неговия брат. А през 1884 година те правят пивоварната Прошек, която е най-модерната тогава за времето си. И така, дами и господа, останаха едни 40 точки в сфера ученото си учено. Те са изключително важни, както за банката на Ивайло, така и за банката на Галин. Да видим в чия банка ще отидат. Реклами. Ето ни след рекламите по БНТ, дами и господа. Остана само един неотворен въпрос. 40 точки в сфера. Ученото си е учено. И както преди малко ви казах, Ивайло и Галин имате най-много нужда от тези 40 точки. Ето го и въпроса. Кой представи пред управителния съвет на Българската федерация по художествена гимнастика Невяна Владинова като втори вице-президент? Галин. Илияна Раева. Верен отговор и 40 точки ви за твоята банка, Галин. Това се случи на 17 ноември тази година. Невяна Владинова официално прекрати спортната си кариера, а Илияна Раева написа: «Неви,
остави една удивителна история в художествената гимнастика. Но не с световни титли, а с това, че стана любимка на всички, на всякъде по света. Аз ще бъда с теб до когато трябва. А след това ще полетиш сама. Ето ни в края на първи кръг. Последния печели да видим времето класиране. Начало е Румен с 85 точки. След него на второ място е Галин с 70 точки. Те 40 точки. Каква хубава работа ти си, Галин. И на трето място е Йордан с 60 точки. Ивайло, ти приключваш първи кръг с 20 точки. Много добре тръгна. Къде се спана? Не знаех отговорите. Имаш и такива въпроси, които закъснях. По нашите правила, твоята игра приключва сега. Аз ти пожелавам много успех във всички твои начинания. Весело посрещане на новата 2021. И дано да е по-добра от тази. И на благодаря вас, ти, Ивайло. Успех на с аплодисменти. Благодаря ти. Емоцията от участието в предаването беше много положителна. Много интересно беше лично за мен. И си тръгвам с едно приятно усещане. Втори кръг за едни е Манна Небесна, защото се срещат с любимците си. А за другия е Тера Инкогнита, защото нямат абсолютно никаква представа кои са тези хора, които виждат на видеята от Златния фонд на Българската национална телевизия. Но такива са правилата в последния печели. И да, този кръг е трудна хапка за преглъщане, но пък е важна по пътя към победата. А ето ги и сферите във втори кръг. Рок-музика, олимпиада, телевизионен театър и художници. Правото да отвори играта в втори кръг се пада на играчът с най-висок резултат. И така, Румен, какъв ще бъде твоят избор за старт на втори кръг? Нека да играем художници за 30. Тези художници всъщност поеха пътя на приобщаване на тогавашното съвременно изкуство към европейските стандарти. В 60-те години пък тези тогава млади художници, между които Енчо Перонков, Георги Божилов Слона, Димитър Киров, Йоан Ливиев, Христо Стефанов и малко по-възрастни от тях Кольо Витковски, създадоха един вид бухема, която допринесе за това Пловдив да се прослави като град на художниците. Забележителната колекция става постоянна експозиция през 2006 година. Йордан, слушам те. Да, едва ли това е, понеже чух отговора в по-нататъчното. Щях да кажа, че това са художници от Пловдивската школа, това всички са пловдивски художници. Това ми беше отговор, мислех, че това е въпроса. Да, факт. Това са всичките пловдивски художници, пловдивската бухема. Но избърза. И това не е верният отговор. Втори и трети шанс за Галин. Румен, а ето го и въпрос. В постоянната експозиция на кого от могъщата петица се намирахме току-що? Калин? На Слона. Слона не е верният отговор. Георги Божилов. Румен, имаш ли решение на този въпрос? Злати Бояджиев. Той пък изобщо не е в тая петица, Румене. Съжалявам. Трети грешен отговор. А верният отговор е Енчо Пиронков. Могъщата петица пловдивски художници се състои от Димитър Киров, Йоан Левиев, Георги Божилов Слона, Енчо Пиронков и Христо Стефанов. Те са изобразени на прочутата картина «Закуска в Стария град» на Христо Стефанов. Енчо Пиронков няма художествено образование, но пък е ценен художник в целия свят. Румен, отново, твое право. Следваща сфера и за колко точки? Олимпиада за 30. Дългоочакваният миг. Огънят лум в гигантската чаша на стадиона Владимир Илич Ленин, съветската столица, за да озари планетата с олимпийското сияние на мира, дружбата, доброжелателството, за да възвести началото на единственото по рода си и по мащабите си спортно състезание – Олимпийските игри. Колко златни медала печелят българските спортисти на Олимпийските игри в Москва през 1980 година. Верният отговор е 8. България печели общо 41 медала на тези игри. 8 са златни. И по този начин ние се класираме на трето място в общото класиране на Олимпийските игри. Румен, следваща сфера за колко точки? Телевизионен театър за 30 точки.
Аз миналата година имах събиране на випуска. Юбилейно. 40 години. Може да си представите. И отивам аз на вечерта. Влизам вътре, гледам абсолютно непознати хора и казвам аз тия хора не ги знам. И тък му се обръщам, за да си тръгна. И някой извика линчето. И аз се връщам обратно и като ги погледам. Боже! Гледахме откъс от Авантюра от 1992 година. Сценарият е написан от позната ни авторка, която повече е позната с творчеството си за деца. Коя е тя? Румен? Леда Милева. Грешен отговор, Румен. Втори и трети шанс за Данчо и Галин. Йордан. Може би е Рада Москова. Рада Москова може би е верен отговор. Рада Москова е сценарист на някои от най-известните ни филми за деца. На журналистически въпрос, как се случи, че завършихте медицина, а се обърнахте към словото, Рада Москова отговаря така. Според мен и двете имат обща основа. Съчувствие и милост към човек. Това е майката на нашия прекрасен режисьор Теди Москов. И така, Йордан, следваща сфера и за колко точки? Художници 80. Любимия герой е главният герой, който е един доста шантав професор. Така го казвам направо. Той, за да предприемеш експедиция до центъра на Земята, трябва да си доста луд. Той е един вариант на Дон Кихот. Кой известен илюстратор видяхме току-що? Данчо? Може би ще си грешат. Гредия са, казвам. Гредия са е грешен отговор, да. Втори и трети шанс за Румен и Калин. Калин? Анри Кулев. Анри Кулев е грешен отговор. Румен, имаш ли решение на този въпрос? За жалост нямам. А верният отговор е ясен Гюзе Лев. Негов баща е известният български оперен певец Никола Гюзелев. А брат на Ясен е художникът Чавдар Гюзелев. В списъка на книгите, които Ясен е илюстрирал, са заглавия като Алиса в страната на чудесата, Алиса в огледалния свят, Дон Кихот, Пиноккио, Оливер Туист. А той е съпруг на Шани Гюзелева, която е от екипа на Култура БГ. Данчо, следващ избор и за колко точки? Телевизионен театър за 80 точки. Казват, бил милионер. Аре, милионер, глупости. Не, тъй казва, де, то не чу. Че то сега милионерите да не никнат като гъби. Милионер, никакъв милионер. Един милионер имаш и ни го взехме. По чия пиеса е постановката Милионерът? Румен? Молиер. Молиер е грешен отговор, Румен. Втори и трети шанс за Йордан и Галин. Йордан. Стеле Костов. Грешен отговор. Галин, имаш ли решение на този въпрос? Света. А верният отговор е Йордан Йовков. Милионерът е пиеса, чиято телевизионна адаптация видяхме от 1988 година. С невероятните Георги Калоянчев, Георги Парцалев, Татяна Лолова. А режисьор на постановката е Младен Младенов. Йордан, отново е твой ред. Следваща сфера и за колко точки? И продължавам да упорствам Олимпиада за 80 точки. Кой български щанги спечели златен олимпийски медал в категория до 90 кг на Олимпийските игри в Мюнхен през 1972 година? Йордан. Неделчо Колев. Неделчо Колев е грешен отговор, Начо. Втори и трети шанс за Румен и Галин. Галин. Ще го питам, не съм абсолютно сигурен, Благой Благоев. Грешен отговор, Галин. Румен, какво е твоето решение? Нямам, за съжаление. Това се е случило, когато твоите родители са били млади. А верният отговор е Андон Николов. Неговата кариера започва ударно през 1972 година, когато той става олимпийски и световен шампион. И затова го наричат неочаквания шампион. Той поставя 6 световни и 9 олимпийски рекорда. Йордан, продължаваш ли да упорстваш?
Да, но с Олимпиада за 50 точки. Видяхте в публиката и президентът на Народната федерация Валентин Йорданов, Живко Вангелов, Александър Томов. Всички те са на крака и опитват да дават своите напътствия. Тръпнем, виждам и Станка колко е притеснена. По-малко от 8 секунди. 8 секунди, 3 секунди на концентрация. Една, браво. Край! И това е бронзов медал! Кой български борец печели бронзов медал в категорията до 55 кг в свободния стил на Олимпийските игри в Пекин? А верният отговор е Радослав Великов, световен шампион от първенство в Гуанчжоу в Китай през 2006 година. Има още 2 сребърни медала от световни първенства и 4 медала от европейски първенства. А на Олимпиадата в Лондон през 2012 година той губи мача за бронзовия медал. И така, Данчо, продължаваме. Художници за 50 точки. В едно интервю Пол Рюкьол беше споменал, че всички говорят английски и то много лесно. По същия начин, в тази вавилонска кула има метафората по-скоро за... Ето я. Ето я. Ето я. Да. Да. Всички народи са там. Не можеш да стигнеш на високо. Трябва да пускаш въжето, за да може и следващия да се изкачи. Начо, слушам те. Това вече е Гредиаса. И това е верен отговор. И тия 50 точки най-накрая дългоочаквани влизат в твоята банка. Да, въпросът щеше да бъде кой съвременен художник виждаме в видеоматериал. Гредиаса има над 100 изложби в Европа, в Америка, в Азия и той е един от най-разпознаваемите съвременни художници. В момента той е преподавател в катедра мода в Националната художествена академия. И така, Данчо, останаха две сфери. Избирам сфера телевизионен театър за 50 точки. Да затворим и тази сфера. Да. Момичето, тук ли? Да, чакай в коридора. Да, чак. Нещо по-особено? Кръчмарът се опита да буйства, аз му халосах един по врата и той е мътна. Ей, за малко да ви отрепя, господин Желев, ако бях закъснял. За това ще си получиш наказанието. Гледахме отказ от Любов необяснима. Кой е авторът на пиесата? Отговорът е Недялко Йорданов. Това е една пиеса с остър криминален сюжет и е изиграна почти във всички български театри от 1974 година та до ден днешен. А в главната роля в откъса, който видяхме, беше Любомир Младенов. И така, Данчо, продължаваме напред. Остана само рок-музика. Да. Рок-музика за 80 точки. А имахме време за всичко. Но Галин реши да натисне. Слушам те, Галин. Мисля, че въпросът е коя е групата. Какъв е това отговор? Импулс. Е грешен отговор, Галин. И не е това въпрос. А групата не е импулс, а е фактор. Втори и трети шанс за Йордан и Румен. А ето го и въпрос. Кой е авторът на текста на песента «Приятели»? Йордан. Александър Петров. Този верен отговор малко излезе, така се сродил на мъка, но важното е, че ти 80 точки влиза в твоята банка, Данчо. Песента излиза в албума на група Фактор «Млечният път», а годината е 1987. Музиката и аранжимента са на Веселин Тодоров, познат като Весо Кокола. Данчо, останаха два въпроса в рок-музиката. 50 точки рок-музика. Данчо, слушам те.
Ако въпросът коя е групата, мисля, че това е група Монолит. Отговорът е грешен. Втори и трети шанс. Румен и Галин. Да, ще питаме точно това. Коя е групата? Галин. Тогава вече да са импулс. Втори грешен отговор. Не са импулс. Не са и Монолит. Румен, коя ли е тази група? Не знам, съжалявам. А групата е Дисонанс. И тя става известна като група към читалище Пенчо Славейков в квартал Орландовци в София. А тази песен, Време, е от 1989 година. Записана е в студио 2 на Българската национална телевизия. Отново е време за реклами, дами и господа. Останете с нас и след това, защото иначе няма как да разберете кой е победителят. Реклами. Преди рекламите остана само един единствен въпрос. 30 точки в сфера рок-музика. Държавна бе земята, отровени полята, замърсена е водата и потисната душата. Постригана косата, обръсната брадата, печати по краката, но менят се времена. Комунизма си отива, комунизма си отива. Дай, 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 снимат ти, комунизма си отива. Галин, слушам те. Аз мислях въпросът е, кой е изпълнителя? Ми то беше изписано на стената. Да. Едва ли щях да задам този въпрос. Но все пак, твоят отговор е? Васко Кръпка, да казвам. Да, ние без хич. Да, това е Васко Кръпката, но не е това въпросът. Грешен отговор. Йордан и Румен. Ето го е въпрос. Как продължава текста на песента? Данчо. Спете спокойно, деца. Верен отговор! Специално поздрав на Васко, той е мой приятел и също много го уважавам. Абсолютно, сега можеш да го поздравиш. Васе, поздрави, Васко. Голям си. Ти току-що помогна на Данчо да отиде спокойно в трети кръг. Между другото, унгарския филм «Плешивото куче» вдъхновява Васко да създаде групата си «Подуене Блуз Бенд». Песните му са едновременно силни, както с своя социален заряд, така и със своята мелодия. И така, да видим какво се случва в края на втори кръг, последния печели тази вечер. Йордан е начало с 250 точки. След него е Румен на второ място с 85 точки. Галин, кой въпрос те препъна по пътя към трети кръг? Ами на няколко, които избързах да отговоря и особено последния. Също знаех верния от отговора, но... За нас беше удоволствие да пътеш в последния печели, Галин. Изпращаме те с много аплодисменти. Благодаря. Пожелавам ти весели новогодишни празници. Една успешна 2021 година. Дай, благодаря ти още веднъж. Изпращаме те с аплодисменти. Всичко добро. Дико добро. Емоцията за мен беше много положителна. Радвам се, че бях в студиото и участвах. Премерих сили с други участници. Вкъщи наистина е по-лесно на дивана. Ето ни в последния кръг на играта, дами и господа. Той е конструиран така, че всичко зависи изцяло от вас, а не от хороскопа. Макар че ако луната ви е в седми дом, можете и да имате известни проблеми. Ето ги и сферите в трети кръг. Стари имена на градове. Орис, Номади, последният, Доналд Тръмп и Зоопарк. По нашите правила, правото да стартира играта в трети кръг на последния печели се пада на играчът с по-нисък резултат. Съответно, Румен, това е твое право да стартираш трети кръг. Имаш правото да избираш сфера както за теб, така и за твоят опонент. Какъв ще бъде твоят избор сфера за теб и за Йордан? За мен избирам стари имена на градове. За Йордан избирам Орис. Йордан, как ще коментираш този избор? Разбира се, Орис е едно прекрасно ястие, така че... Нали? Да. Сърмичките на масата постнички или с месце? Преди няколко дни бяха постнички, вече с месо. Но винаги с урис. Винаги с урис. Първо да видим какво помни Румен от старите имена на градовете. Твоята минутка започва сега. Кой град се е казвал Михайловград? Монтана. Правилен отговор. Атолбухин? Добрич. Правилен отговор. Рушчук? Русе. Правилен отговор. Стари Мака? Асеновград. Правилен отговор. Горна Джумая? Благоевград. Правилен отговор.
Анхиало. Поморие. Правилен отговор. Пашмакли. Пас. Бдин. Видин. Правилен отговор. Стаке Димитров. Дупница. Правилен отговор. Дианополис. Ямбол. Правилен отговор. Пашмакли. Имаш още 20 секунди. Да. Няма как да ти подаря тия 20 секунди като бонус за твоята игра. Пашмакли. Кой регион? Горнотракийската низина, към Родопите. Перфектно мислене, логично мислене, чудесно. Става дума за Смолян. Езерово знаем за Смолян, но иначе... Чудесна игра, Ромен. Благодаря ви. 9 верни отговора. И то за 40 секунди. Ти току-що поведе в резултат. Но да видим сега какъв ще е отговора на Йордан с Ориса. Значи, твоята минутка започва сега. Как се нарича японското ястие от ролки ориз, гарнирани с риба и водорасли? Пас. Кой вид ориз е дълъг поне 6,6 мм и името му значи благоуханен? Пас. Ястие, родено в Валенсия, приготвено от ориз и зеленчуци от градината на огън от портокалови дравчета. Верен отговор. Приблизително колко градуса е алкохолното съдържание в бутилираното саке? Пас. Как се нарича италианското ястие, приготвено най-често с сорта... Ризото. Арборио. Ризото, верен отговор. Най-добрият сорт ориз за паията? Пас. За кой американски щат е типична вдъхновената от френската, африканската и испанска кухня джамбалая? Пас. До коя болест води продължителното хранене с обелен ориз, който не съдържа витамин B1? В коя държава е разпространена слабо алкохолната напитка от ферментирал ориз? Амазаки. Пас. С каква подправка често се поръсва отгоре? Кой? С отляжа. Извън времето беше, въпреки че даде грешен отговор. И сушито го изпусна. А, така. А подправката за сотляжа се нарича канела. Как се нарича японското ястие с ролки ориз, гарнирани с риба? Ми суши, разбира се, риба и водорасли. Кой вид ориз е дълъг поне 6,6 мм и името му значи благоуханен? Става дума за басмати. Приблизително колко градуса е алкохолното съдържание на бутилираното саке? От 14 до 20 градуса. Приемаме плюс-минус 2 от 16 градуса. Най-добрият сорт ориз за паията е оризът бомба. За кой американски щат е типична вдъхновената от френска, африканска и испанска кухня джамбалая? Луизиана. За Луизиана. А до коя болест води продължителното хранене с обелен ориз, който не съдържа витамин B1? Води до бери-бери. А в коя държава е разпространена слабо алкохолната напитка от ферментирал ориз? Амазаки. Как ти звучи Амазаки? Япония. Япония, разбира се. Нали са кеймат? Значи даде само 2 верни отговора. А можеше доста повече. Можех, наистина. Можех. Тук можех повече. Да видим дали това няма да се окаже фатално в един момент на играта. Да видим. Защото отново всичко е в ръцете на Румен. За втория спринт, какъв е твоят избор за сфера за теб и за Йордан? За себе си избирам зоопарк, а за Йордан бих избрал номади. Данчо? Номади, емигранти. Да, ще видим. Ще видим. Какви въпроси ще ти поднесе съдбата. Но първо да влезем в зоопарка с Румен. Твоята минутка започва сега. 2 от подвидовете на кое животно са сибирски и бенгалски? Тигър. Правилен отговор. Какви животни обитават волиерата в зоопарка? Пас. Как се проведе лятното зооучилище през 2020 година? Онлайн. Правилен отговор. Какво е нанду? Вид птица, южноамерикански щраус. Правилен отговор. За живот в каква среда са приспособени нутриите? Тайга, тундра, земята са самите. Грешка. В водна среда, в езерата и реките. Какво животно е барибалът? Пас. Какво е лапундерът? Пас. Коя е най-ядрата котка, която се среща в Европа? Рис. Правилен отговор. Какво е токачката? Вид птица. Правилен отговор. Каква градина беше построена през 2008 година в Софийския зоопарк? Пас. Японска градина, Ромен. Ето ги останалите въпроси. Какви животни обитават волиерата в зоопарк? Това са птиците. Птиците. Какво животно е барибалът? Това е черна мечка.
А какво е лапундерът? Това вече е маймуна. Макак. Макак. Или примат. Много добра игра, Роби. 5 верни и един грешен отговор. Успя да стопиш 50 точки от сметката на Йордан. Сега да видим как ще се справи с номадите. Дали ще успее отново да поведе в класирането. И така, Данчо, твоята минутка започва сега. Как още са наричани номадите? Чергари. Правилен отговор. Кой номадски народ в миналото е прекарвал лятото в Родопите, зимата на Беломорието? Каракачари. Правилен отговор. От коя азиатска страна е започнала миграцията на циганите преди около 1500 години? Индия. Правилен отговор. Какво означава думата ром в цигански език? Пас. Кой е основният поминък на номадите? Пас. Как се нарича мощният миграционен процес на евразийските племена през 4-7 век? Великото преселение на народите. Точно така, великото преселение. Правилен отговор. Кой обединява множество номадски племена и основава една от най-големите империи в историята? Атила. Грешка. Чингисхан. На флага на коя централоазиатска страна е изобразен покривът на юртата? Пас. Как се нарича тюркската етническа група, която води номадски начин в обширните пасища на Анадола? Пас. Как се наричат арабските номади, които обитават пустинните райони в Северна Африка и Близки изток? Бедуини. Правилен отговор, след като изтече последния бип на твоята минутка. Но ето ги и останалите въпроси. Какво означава думата ром в цигански език? Мъж, разбира се. Или съпруг. Кой е основният поминък на номадите? Те си пътуват с целите стада. Животновътството. На флага на коя централоазиатска страна е изобразен покривът на юртата? Монголия. В Киргистан. А как се нарича тюркската етническа група, която води номадски начин в обширните пасища на Анадола? Те се наричат юруци. Юруци. Кое беше по-доброто за теб? Номадите или мигрантите? На едно ниво бяха за мен. Точно така е, Данчо. И най-интересното е, че преди финалния спринт вашият резултат е почти равен. 160 на 155. Което значи, че всичко отново е в ръцете на Румен за избор на сфера. За себе си и за теб, Данчо. Какъв е твой избор, Румене? За себе си избирам последният, а за Данчо избирам Доналд Тръмп. Данчо, добър избор ли направи Румен? Мисля, че знам доста за Доналд Тръмп, но не съм много сигурен. Сега ще проверим. Нека първо да видим какво има предвид Румен за последния. Дали нарочно си остави тази тема за финал, защото си в последния пече. Да видим дали тази сфера ще изнесе победата. Би било доста поетично. И така, Румен, твоята минутка започва сега. Кой напуска последен потъващия кораб според моряшката традиция? Капитан. Правилен отговор. Какво трябва да направи при следваща среща този, в чиято чаша налеят последното вино? Пас. За последният император на коя страна е филма Последният император? Китай. Правилен отговор. Какво означава буквата Б от абревиатурата на рок-групата ФСБ? Пас. Колко победи в последния печели има Ники Колев от Велико Търново? 11. Правилен отговор. Кой е авторът на романа Последното изкушение? Алберто Моравия. Грешка. Никос Казанзакис. Последният период на коя геоложка ера се нарича Кватернер? Пас. На какво отговаря последното число в комбинацията 90-60-90 от мерките на идеалната манекенка? Талия. Грешка. Обиколката на Ханша. Когато някой изрежда много имена, обичайно се казва последния да затвори вратата. Затвори вратата. Какво се случва с последния в последния печели? Печели, разбира се. Какво трябва да направи при следваща среща този, в чиято чаша налеят последното вино? Да почерпи. Да почерпи, естествено. Какво означава буквата Б в абревиатурата на рок-групата ФСБ? Балкантон. Точно така. Формация студио Балкантон. И последният твой въпрос за тази вечер. Последният период на коя геоложка ера се нарича Кватернер? Не, мезозоя. Неозой. Неозой. Близко си. Неозой. И ние в момента сме в него. Не. Да. Румен, доволен ли си от играта си тази вечер? Имаше много моменти, които не бях, особено във втори кръг. Сега не знам дали избрах подходящите теми, просто защото ми се стори абстрактно последният. Исках да видя какво е, но съм доволен. Ма ти все пак си финалист, ти си в трети кръг, приятелю. Да. И то срещу трикратен победител. Със сигурност. Но да видим сега. Чели. Със сигурност доста сериозни играчи. Данчо, готов ли си за финалния спринт? Готов съм. Твоята минутка започва сега. Коя е първата съпруга на Доналд Тръмп?
Ивана Тръмп. Правилен отговор. В кой град се намира Тръмп Тауър? В Нью-Йорк. Правилен отговор. Как се казва реалити шоуто, на което беше водещ до 2015 година? Уволнен си. Грешка. Стажантът. Стажантът. С коя емблематична реплика завърши реалити шоуто на Тръмп? Уволнен си. Това е верният отговор. Кой е негов основен съперник на изборите през 2016 година? Хилари Клинтон. Правилен отговор. Кой беше неговият вице-президент? Майк Пенс. Правилен отговор. Положителен тест за какво даде Доналд Тръмп на 29 септември 2020 година? За COVID-19. Правилен отговор. Как е малкото име на дъщеря му от брака му с Иван. Марла Мейплс? Грешка. Тифани, не Иванка. Кой политически лидер беше наречен Рокетмен от Тръмп на срещата на върха на НАТО в Лондон? На Северна Корея лидера. Точно така. Верен отговор. Ким Чен Ун. Твоята минутка приключи. Ето го и последния въпрос за тази вечер. На каква възраст става президент Доналд Тръмп? 69 години. 68. Грешен отговор. На 70. Пак по същото. На 70. Феноменална игра. Наистина. Румен, много се радвам наистина за твоята игра днес. И аз. Показа много, много знания и искам да ти пожелая през следващата година да имаш много, много успехи в всичко, с което се захванеш. И да покориш рекламната индустрия. Благодаря. Изпращаме те с аплодисменти. Весели празници. Има съжаление, че не успях. До края се борихме, но Йордан е много добър състезател. Така че се радвам, че загубих от човек, който има толкова знания. Как гледаш на победата тази вечер през твоите очи? Та беше най-трудната, макар и не най-инфарктната, защото мой опонент, който остана до последния кръг, беше изключително интелигентен, възпитан, знаещ, страхотен млад човек. Наистина се притеснявах от него, че ще ме победи. Радвам се, че успях. Поздравявам те, Данчо, с твоята Благодаря. Четвърта победа. Благодаря. И разбира се, те каня утре отново на твоята любима Синя банка. Часове преди да изпратим старата година и да посрещнем новата година. Ще да играем последния вечер. Това беше всичко от нас, но само за тази вечер, дами и господа. Дай Боже, като в сапунена опера и ние да се въртим, докато свят светува. Гледайте ни, за да разберете кои са следващите ни участници. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам лека вечер.